ден, драги гледачи, тук некъде около 17 часа и 10 минути. Ние сме в живо на програмата на А1 телевизия. Извини, ово е програмата ТВ Фитнес. Директно от Илинденска, Безброй. Значи, тук имаме някакви членови на фитнес клубът Go Hard or Go Home. Да, и овде колко време веждате вие? Навътре ги имаме места, така? И овде. Да. Колко време сте овде? Откъй 15 за 5 за късна. Колко време веждате? Повече от половин година. Повече от половина година, драги гледачи, това е страшно. Как разрешувате толкова време да вежбате? Напърно ли ви е? Кога какво? Кога какво? Добро. Овде тук ни е най-младият член, най-младият член ни е овде. Вашето име? Ани. Презиме? Това? Години? Или да си в това ученом съм роден? Шунки! Извинявам, може да съм колко време вежбате ви още? Не можем да се сетвам. Она е член брой 65. Да, член брой 65. Колко време вежбате? Превидейки задължно не можем да пресметам, не имам коментар. Добре, не може да пресметате. Добро, не може да пресметате да бъдете. Слушай, ако може само да додадам, не пресуви такви математически прашения, билдери са опрашения. Може, Мария е билдер. Не може да пресмета. Как има хемията? Я взимате ли? Не. По коя количина взимате? Не. Де шо ви кажа? Не. Вие взимате ли хемия? Не. Добър ден, драги гледачи. Сме на телевизия Фитнес Център. 17:30 часа и овде се научаме с новата членка. Това е Майя Гъмова. Фацата я види на новата членка. Не е нова, тук удобна не сме я видели още в нашите вежбачки клубови. Как се чувстваш? Много силно. Ентузиазъм, не е проблем. И просто воля и аз не знам. Да. Що също е да кивете вечера пред нашата камера, като център, и да си постигнеш и как се запитват чекувания до да речем летото. Много. Не случи дали ще се вратим в формата от предпредобане? Дори по-добре от това. Значи, ovaj naš novo star член